това ще коментираме другата среща от Европейския клубни турнири, която се игра тази вечер. Това е победата на ЦСКА на Сент Патрикс в Дъблин. Победа, която малцина очакваха, дори някои вече бяха отписали армейския отбор. Най-вече като статистика, защото за първи път се случва, поне в историята на червения клуб, след загуба от дома да отстрани отбора в Европейския клубни турнири. Така или иначе, победа с 2 на 0. В никакъв случай обаче постигната по толкова лесен начин. Всеки, който наблюдава срещата, отново видя, че съперниците показаха типичния така, островитянски стил, с много атлетика, с много тичане, физически единоборства. Така, особено във втората част, между 55-та и 75-та, може би 80-та минута, понатиснаха, пресираха. Но като цяло ЦСКА игра доста по-организирано, доста по-правилно в тази среща. Много помогна и това, че първият гол влезе сравнително рано, още в 12-та минута. И то точно чрез центриране, добра топка на Вион, отиграване на Грасес. Това успокои играта и отбора влезе в така едно по-спокойно русло. И в крайна сметка изчака своя миг, доспел в 81-та минута, която Турицов отбеляза. 2 на 0 и вече се мисли за следващите мачове, които са мачовете на истината. До сега армейците успяха да се справят със своите съперници. По един и друг начин малко преминаха през иглени уши, малко преминаха през мъките. Има един роман «Ходене по мъките», доста старичък. Като че ли и с Македония ГП беше трудно първият матч, вторият матч с превъзходство. Първият матч беше загубен с ирландците, сега победа като гости. И като че ли това е генералната репетиция за най-важните срещи с Базел. Базел веднъж вече е отстраняван като съперник, тогава 3 на 1 в един матч. Отбора беше воден от Стамен Белчев, тогава влезе в Лига Европа. Сега предстоят две срещи и както Саша Идич каза след матча, това са много тежки матчове, много тежки срещи. Базовия отбор с, въпреки че не е това, което беше преди години, все пак доста финансово обезпечен, с силни футболисти. И матчовете в никакъв случай няма да бъдат леки, дори пак искам да повторя. Това ще бъде така най-важните матчове, защото влезе ли в групите на Лига на конференция, отбора се е изпълнил така вече плана като цяло, ще влядат и доста солидни средства. И може би ще промине и това напрежение, което витае около клуба в последните месеци, след тази безобразна пролет, с загубения финал с Левски, след първите тегави мачове в, нали, в първенството и с Македония, така криволичението на отбора, напрежението с феновете, това може би ще катализира така едно спокойствие в клуба. Но кой знае, около ЦСКА никога няма спокойствие. Винаги така има какво да се измисли, винаги има фракции, фенове, които са недоволни и така нататък, и така нататък. Това, което мога да кажа е, че планът все пак беше изпълнен, играе се плейоф и вече, може би, Саша Идич показва, че всъщност така, като тренер постъпва правилно, смело постъпва и може би върви в правилната посока. Вече доколко ще успее да се реализира в оставащото малко време срещу швейцарците, това е въпрос, на който ще може да отговорим съвсем скоро. Но лично аз съм удовлетворен от това, което се случи днес в Дъблин. Победа с 2 на 0, успех и смело напред на червения отбор. А пък вече за напред има много неща за доизкусуряване, както в самия клуб, така в самия отбор, така в отношения, така в комуникациите и въобще в цялостния облик на дружеството, бих казал. Но да видим, да видим. Дано всички страни се вземат поука и най-после тръгнат в правилната посока. Това е което мога да кажа за тази вечер. Ако ти искаш да кажеш нещо... Това значи няма и за какво се заяждам сега. Пробвай се заяди за нещо, па да знам. Безсмислено е. Безсмислено е като тебе за козирката да се заяждам, когато няма за какво. Е, на армията... Има какво се желая за армията. Като стадион. Но това не е толкова актуално. Не е това темата на разговора. Това е което говорихме в предното предаване на Кота Спор. Вече няма слаби отбори в Европа. Няма отбори, с които да не се съобразяваш. И нашите отбори не са тая класа, която бяха преди 20-30 години. Нямаме тези футболисти, нямаме... Ими, гледаш какво става? Мъчим се с Левски отпадна от Хамрун, Лудогорец отпадна от Динамо Загреб, макар че Динамо се име. Динамо се име, но на фона на претенциите на отбора от Разград и на... Да, няма се мъчил в Ирландия с Шамрок. Се наливат.
То няма български отбор да кажеш, че прегази от другия и, не. И е продължил лесно. Всичко вече се минава на 100% на максимално раздаване и надграждане. Това е просто защото в Европа са доста изравнени. Тие така наречени аутсайдери или футболни джуджета вече израстват доста. А за голямо съжаление нашия футбол не е това, което беше. Ние се принизихме към футболните джуджета. Ами ние се принизихме и те се извисиха, както и да го наречем. Просто ние нарастем, точно така. Ние, едновременно. И ние се принизяваме и те растат. Не отговаряме на съвременните изисквания по много показатели. И като тренировачен процес, и като условия на работа в самите клубове. Преди 10-15 години едва ли щяхме да ги броим въобще за живи Хамрун, Сейнт Патрикс и такива отбори. Ами нямаше, но вече ги броим. Вече ги броим, дори аз ти видях, пак ти казвам, за Македония ГП, първия матч. Македония ГП, който е един квартален отбор. Беше една мъка, която пак отнеска критики, справедливи критики червените. Просто всеки матч трябва да се играе на макс. И може би самото първенство, това е друга тема, трябва да смени и формата и много неща трябва да се сменят. Трябва да спра да се фаворизират определени отбори, да се фаворизират и чрез съдии, и чрез други методи. Но да не говорим вече, защото влизаме в друго русло. Но точно това русло и точно тези фактори влияят и на нашите родни отбори. Точно за това се стига до тия мъки, до тия... То все още ги определяме като срамни отпадания. Да, сега чух и това определение за отпадането на Левски от Хамрумата, то вече не е срамно. Какво е срамно? Нека да ви какво прави националния отбор. Отборите се растат, ето го, хамрунти играят 7-8 чужденци, малтийски национали. Не виждам чак толкова кое му е срамното. Няма срамно. Исках се върнем на мача с Сейнт Патрикс. Въобще не са не бяха отбор за подценяване. Атлетичен, силен, бърз, физически много добре стоеше. Просто в чисто технически план отстъпваше нашите футболисти, което в крайна сметка натежа. Но трудното те първо предстои.